Огън и в Македония. Властите обявиха извънредно положение в две общини около Скопие. Колко тежко е положението? Николай Василковски е там. Добър вечер, Ники. Добър вечер. Действително доста сложна е ситуацията тук, тъй като има силен огън на доста места в планината Яковица, която виждате зад мен. Между другото, можем да погледнем в далечината, се виждат пушеците, които димят. Пожарите там са доста интензивни, но пък на някои от местата е невъзможно да се пристъпи с обикновен автомобил. Иначе, както споменахте, в общините Чашка и Македонски Брод е обявено бедствено положение. Два самолета, няколко хеликоптера и над 40 души се опитват да се преборят с огнената стихия. Трябва да отбележим, че там е и нашият български хеликоптер от българските военновъздушни сили, на който всъщност благодарят всички хора, с които разговаряхме тук в село Студеничани, което вчера е било пред невероятна заплаха. Вече огънят е угаснал, но вчера тук е горял невероятен огън и тези хора са били пред пряка опасност. Сега нека да чуем всъщност вътрешният министър на Република Македония за аргументите, с които е обявено кризисното положение. Прогласихме кризна состояние. Обявихме извънредно положение на територията на общините Чашка и Македонски Брод, което ще продължи 30 дни. Целта е да могат всички съответни институции да работят координирано за справяне с пожарите. В гасенето участва и македонската армия. Помагат ни и хеликоптери от България и Турция. От въздухоплов от България и от Република Турция. Ще се опитаме утре сутринта в сутрешния блок Здравей България да отидем до може би най-засегнатото село Калугерец, което е от другата страна на тази планина и Яковица, за да се опитаме да говорим с хората там, да видим реално какви щети е нанесъл огъня. Така че подробности очаквайте утре. Здравей България! Ники, благодарим. Информация на Николай Василковски.